купуваш билет за влак, а идва автобус и то с часове закъснение. Другаде пък ЖП пътници всяка сутрин проверяват в интернет, ще могат ли да отидат на работа. Ще дойде ли влака и кога? За проблема след секунди. Започваме. Кървав инцидент в нощния влак София-Бургас. Мъж нападна друг с нож след свада и го прати в болница. Нямало полицаи, разтървали ги кондукторът и началник влак. Американският президент с ново видео от военната болница, в която се лекува от коронавирус. Не се чувствах добре, но сега съм много по-добре. От лекарите Тръмп може да бъде изписан най-рано утре. 30 години без петолъчката на бившия партиен дом, сега е основна сграда на Народното събрание. Настъпи ли краят на регулираните цени на тока? Ще оцелеят ли малките фирми? Очаквайте след новините. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. Инцидент във бързия влак от София за Бургас. Пътник наръга друг с нож в корема. Пострадалият е опериран, а извършителят арестуван. Случилото се доведе до закъснение от почти 3 часа на бързия влак. Елиана Димитрова следи темата. Здравей! Какво е състоянието на ранение и как се е стигнало до инцидент? Здравейте! Състоянието на пострадалия мъж е стабилно. Той е без опасност за живота в хирургията на столичната болница Света Анна. От тук малко преди 23 часа с нощи тръгва бързия влак от София за Бургас. Инцидентът става в четвърти вагон, малко след Ихтиман. И двамата са редовни пътници с билети. По неофициална информация, свадата между тях избухва по битови причини заради вдигнатите крака на младежа в купето. След инцидента и двамата са свалени на гара Костенец. От БДЖ днес обясниха, че по принцип в нощните влакове винаги има жандармерия. С нощи е нямало, защото силите на реда са били насочени към протеста. Но какво още се е случило, вижте в репортажа. Влакът тръгва от централна гара в 22:50. След гара Ихтиман в четвърти вагон се спречкват двама мъже. По-възрастният, 65 годишен от Пазарджик, наръгва с нож в корема по-младия, 33 годишен криминално проявен. Първи свадата забелязал кондукторът, който сигнализирал началник влака. Той пък се обадил на 112. А имало ли е жандармерия или полицай във влак? Във всеки един нощен влак има. Заради повишените ангажименти във вчерашния ден, жандармерията и органите на реда не са могли да бъдат с патрул в този влак. Кондукторът и началник влакът успяват сами да разделят двамата мъже и да предотвратят по-голям инцидент. Това се случва между Ихтиман и Костенец. На гара Костенец влакът спира. И двамата мъже били свалени на гара Костенец, като на пострадалия е оказана помощ. Извършителят е арестуван, раненият закаран в клиниката по хирургия на столичната болница Света Анна. С прободно продикваща рана, т.е. имаме разкъсване на коремната стена, кръв в корема, тежко състояние. Операция е проведена от доктор Стефан Ковачев, един от най-добрите хирурзи. Продължила е повече от час лапароскопска операция. Добрата новина е, че пациентът е стабилизиран. Без пряка опасност за живота. Предстои му обаче дълго възстановяване. Днес на гара Костенец никой от дневната смяна не знаеше подробности за инцидента, случил се тук 50 минути след полунощ. Това е било през нощта. Аз съм стара с нова смяна. Нищо не знам. Аз дойдох в 6:30. Да. И нищо не мога да ви кажа. От Ихтиман до Костенец са 20 минути. Реално и органите на реда, и спешна медицинска помощ са били на гарата. Около 160 минути е стоял в гара Костенец, след което е продължил до Бургас. 83 влака, всички нощни, както и някои дневни, се охраняват от жандармерия, казаха от БДЖ. Според БДЖ днешния случай е единичен случай. Последно такъв инцидент имаше преди около година, когато младо момиче от Варна беше наръгано с нож в нощен влак от младеж на 21 години. Това е от мен. Благодарим ти, Елиана.
Неволи по пътя, осложнение за пътниците на някои влакове и шофьорите по магистрала Тракия. От няколко дни ЖП гарата в Добрич се превърна в автобусна спирка, защото няма достатъчно локомотиви. Автобусите обаче закъсняват с часове. Ремонтите по магистрала Хемус пък пренасочиха хората от личните автомобили към железницата, така по линията през Искърското дефиле мотрисите също вече не достигат. Ремонти и по магистрала Тракия след серия инциденти, опасната отсечка от Черпан до Стара Загора най-после ще бъде обновена. Как ще се преминава оттам? Да си купиш билет за влак, но да трябва да пътуваш с автобус, това се случва на пътниците на гара Добрич. Пътуващи през Искърското дефиле пък се оплакват, че чакат полунощ, за да излезе разписанието на БДЖ за деня и да разберат в колко тръгва ранния влак за Своге. Николай Минков се опита да разбере причините за проблемите с железопътния транспорт. Вече четвърти ден на гарата в Добрич не пристигат и не тръгват влакове. БДЖ спря композициите по маршрута Варна-Повеляново-Добрич-Кардам и ги замени с автобуси. Купуваш си билет за влака, те качат по автобуси, чакаш много. В момента съм чакал час и 20 минути, за да дойде автобуса. Закъсненията изнервят всички. Вижте колко закъснява. Трябваше да бъдем тук преди 2 часа. Няма да взема една каруца, нали? Може би ще стигна по-бързо. Тая връзка с Повеляново с автобус е ужасна. Слизаш от влака. През мръсния подлез много стъпала има вероятност да падна. Изкачване е още по-трудно. От БДЖ успокояват, че до месец ще пуснат влаковете. Поемаме ангажимента от 1 ноември да се възстанови с влаковото движение. Искам да успокоя хората в региона, че не смятаме да закриваме гари и да освобождаваме хора. Проблемът бил забавени ремонти на локомотивите, обслужващи маршрутите. Прави се основен ремонт на 20 електрически локомотива. Мотрисите Siemens поради глобалната пандемия и забавянето в сроковете на външни изпълнители, голяма френска фирма се зае с пълното обновяване на мотрисите. Сега вече до края на годината очакваме първите мотриси да бъдат реновирани. И за друг проблем отново по линията София-Варна сигнализираха граждани. В продължение на може би 2-3 месеца от БДЖ системно отменят един влак, който пътува от София за Лакатник. Влака тръгва 6:10 от София и с този влак пътуват много работници и ученици. Съобщението се появява след 12 часа след полунощ и нали, разбирате, че пътниците няма как да разберат от предния ден, че влака е отменен. Единствената алтернатива остават маршрутките, но не били надеждни. Моята съпруга работи в Своге и всяка сутрин ставаме и гледаме в интернет има ли влак или няма. От БДЖ обясниха, че заради пътните ремонти по магистрала Хемус в Искърското дефиле, пътуващите с коли автобуси се пренасочили към влаковете. Мотриси и служители обаче не достигат. Опитваме се и увеличаваме съставите на тези влакове, които минават в Искърското дефиле. Опитваме се наистина да няма хора по гарите. От БДЖ увериха, че с новото разписание на влаковете проблемът ще бъде решен, а до края на годината по линиите София-Варна и София-Бургас ще бъдат пуснати два чисто нови електрически локомотива. Утре започва ремонтът на магистрала Тракия в платното за Бургас от 156-я километр до Стара Загора. Първо ще се ремонтират 12 км между пътен възел Белозем и Оризово. Какво трябва да знаят шофьорите, които утре ще пътуват по магистралата? Сега от Мариела Хубинова. Добър вечер! Добър вечер! Ние се намираме точно на 156-я километр на автомагистрала Тракия, а знака, който виждате зад мен, е последният от поредицата предупредителни знаци, които трябва да заострят вниманието на шофьорите да започват да намалят скоростта. От утре целият трафик от платното в посока Бургас ще бъде прехвърлен в платното посока София, като движението ще се извършва двупосочно, а максимално допустимата скорост ще бъде 70 км. Затова водачите трябва да бъдат изключително внимателни. А иначе този проблемен участък, дълъг 52 км, можем условно да го разделим на две части. Първата част е тази, на която се намираме и чийто ремонт ще започне от утре. Тя е 12 км. Пусната е в експлоатация поетапно през 1995 и 2000 година. Останалите 40 км между пътен възел Оризово и Стара Загора всъщност са пуснати преди 13 години през 2007 година. Вижте още в репортажа.
Шофьорите ненавиждат този участък от автомагистралата и негодуват, че трябва да плащат винетка за него. Редовно се минава трудно заради износването на дясната лента и почти винаги аз шофирам в лявата. Ама като гледам напоследък шофират и тежки коли и лявата е вече унищожена. От години ограничението на скоростта в проблемния участък е 90 км в час, а указателни табели сигнализират за неравностите по пътя. Много отдавна трябваше да бъде направен ремонта, който сега започват. Изключително в лошо състояние е. В този участък често стават и катастрофи. При един от тежките пътни инциденти това лято загинаха 6 души. Сега първите 12 км, които ще бъдат ремонтирани, са от пътен възел Белозем до Оризово. По информация на Агенция Пътна инфраструктура, строителните дейности включват цялостна подмяна на асфалта, подобряване на отводняването, нова хоризонтална маркировка, пътни знаци и ограничителни системи. Ремонтът ще се изпълнява от дружеството Автомагистрали, което има договор за поддържане на автобана. Очаква се ремонтните дейности да приключат до месец, а след това при хубаво време може да се започне работа и по останалите 40 км до Стара Загора. И още малко полезна информация за шофьорите. По време на ремонта тук отбивката при Плодовитово в посока Първомай ще бъде затворена, така че те ще имат възможност да слязат от магистралата чак при Чирпан. За ремонта на магистрала Тракия от утре, Мария Хубинова, благодаря ти. Тежка катастрофа между лек автомобил и тир затрудни движението по подбалканския път между Сливен и Казанлък с нощи. Шофьорът на леката кола е в болница с тежки травми. Движението беше възстановено напълно едва в късния следобед днес. Малко след 23 часа с нощи лек автомобил навлязъл в насрещното платно и се ударил челно в преминаващия в този момент тир с румънска регистрация. При сблъсъка е пострадал 48-годишния шофьор на леката кола. Откаран е в Сливенската болница с множество фрактури по лицето и тялото. По първоначални данни той е употребил алкохол, чакат се резултатите от кръвните му проби. Състоянието е овладяно в шокова зала. Лечението продължава по отделението по реанимация. Шофьорът на тира се отървал без наранявания. При челния удар тежката машина се обърнала в канавката. До късния следобед специализирани екипи се опитваха да изтеглят авариралия камион. Товарима. Прилича ми на нещо за грами, такова нещо. Само на 2-3 метра от катастрофата Митка Димитрова продава плодове. Казва, че единствено късния час е предотвратил по-голяма трагедия. Идвам да продавам тук и видях камиона, че обърна. Движението по подбалканския път в района на Сливен вече е възстановено. И към данните за разпространението на COVID-19. За последните 24 часа у нас са регистрирани 182 нови случая при 2843 теста. Така, процентът на заразените от всички проверени е 6,4. Кабинетът ще отдели 460 милиона лева повече за здраве в следващия държавен бюджет. Финансовата подкрепа от 1000 лева за медиците на първа линия в ситуацията с коронавируса ще продължи. Това каза премиерът Бойко Борисов, който днес посети Габрово и региона. Кметовете да продължават да обясняват на хората колко е важно да взимат необходимите мерки да не се увеличава броя на заразените с коронавируса, настоя Борисов. Обясни, че медицинската система е максимално натоварена. Отново повтори, че няма да затварят градовете. Не ни минава през закъла, но Мадрид. И колко градове вече ги затворих. Вице-премиерът Томислав Дончев и кметът на Габрово увериха премиера, че язовирът, който захранва Габрово, е пълен, проблеми с водата няма и към него трябва да се свържат габровските села и Севлиево. Това ще струва около 14-15 милиона лева. Премиерът поиска доклад и проект до сряда. Габрово, Севлиево е едно и също. Трябва да има вода и за селата, и за градовете, и за селата. Борисов коментира и протестите. Да си изразяват на демокрация. Ние сме живели във време, когато никой. Сегашните демократи, родители тогава ни смазваха. Буквално ни смазваха. Не мога да... Виц не мога да кажа за Байтошо или за партията. Виц. За вицове арестуват. Борисов заяви, че като е чул с какви епитети се обиждат политиците на президентския дебат в Съединените щати, се успокоил, че това е нормално и за България. Премиерът разгледа в Габрово и новия храм Свети Онуфрий, който ще бъде осветен на 1 ноември. Протестите продължават 88-ми ден. Граждани отново се събраха в центъра на София. Деси Маркова е при протестиращите. Добър вечер.
добър вечер. Ден след като беше обявен като четвърто велико народно въстание протест, тази вечер протест е подложен по този начин. 88-ми ден, както казахте, исканията остават непроменени. Оставка на министър-председателя, оставка на главния прокурор, искане на предсрочни парламентарни избори. Протестиращите казаха, че с нетърпение очакват утре разговорите в Брюксел за протестите в София. Как ще протече протестът тази вечер, предстои да видим, а ние оставаме тук, за да ви информираме за това. Благодаря, Десислава Маркова, за протеста в центъра на София тази вечер. От света военните действия в Нагорни Карабах се ужесточават и има заплаха да се пренесат на териториите на Армения и Азербайджан. Баку вече обвини арменските сили в обстрел срещу цели в Азербайджан. Ереван отрече и от своя страна съобщи за обстрел на азербайджанските сили срещу цивилни обекти в Нагорни Карабах. Воюващите страни пренебрегват призивите за прекратяване на огъня. Един човек е загинал, има и ранени при нападение на арменски сили срещу град Ганджа и друг азербайджански район, твърдят от Баку. Ереван съобщи за въздушна атака срещу главния град на Нагорни Карабах, Степанакерт и други градове в непризнатата република. Седмица след началото, кризата в отцепилия се азербайджански район, населен главно с етнически арменци, се разгаря. Боевете се водеха в Нагорни Карабах, но вече става ясно, че излизат от неговата територия. През последните дни армейските въоръжени сили стреляха над 10 000 снаряда срещу селища в Азербайджан. Над 500 домове са разрушени или частично повредени. Азербайджан заплаши съответни атаки срещу военни цели на арменска територия. Армения отрече да е атакувала пряко Азербайджан и обяви, че ще използва всички нужни средства, за да защити арменското население в Нагорни Карабах. Щом военният или политическия елит на Азербайджан мисли, че е допустимо да обстрелват Степанакерт и други цивилни селища, армията на Карабах ще отвърне и ще има сериозни последици за Азербайджан. Жертвите от началото на боевете са стотици, но няма точни данни, предава Reuters. Азербайджан и Армения за сега не отговарят на международните призиви за прекратяване на огъня. В двете страни действа военно положение и е въведена мобилизация. Доналд Тръмп обяви, че се чувства добре и според лекарите състоянието му продължава да се подобрява. Лечението му от COVID-19 протича без осложнения. Лекуващият екип обяви, че президентът може да бъде изписан най-рано утре и ще продължи лечението си в Белия дом. А според социологическо проучване, публикувано днес, демократът Джо Байден продължава да води пред Тръмп в подкрепата за президентските избори. От болницата, където се лекува Доналд Тръмп, разпространиха негови снимки в президентския офис на лечебното заведение. 4-минутно видео Тръмп убеди, че състоянието му се подобрява и че иска да продължи предизборната кампания. Той изостава с 10 пункта от Джо Байден. Според проучване, публикувано от Reuters, за демократа биха гласували 51% срещу 41% за сегашния държавен глава. Не бях добре, но сега се чувствам много по-добре. Работим упорито, за да се върна. Трябва да се върна, защото все още трябва да направим Америка велика отново. Мисля, че ще се върна скоро. Очаквам с нетърпение да приключа кампанията. Ще победим този коронавирус, каза още президентът и според проучването 34% от американците вярват на това, което той им казва за заразата. Привърженици на Тръмп се събраха около болницата в Бетезда, за да изразят подкрепата си. Лекуващият екип също смята, че има прогрес във възстановяването му. Важно е да се отбележи, че президентът няма треска над 24 часа. Оставаме предпазливи оптимисти, но той се справя чудесно. Шефът на кабинета на Тръмп призна, че лекарите са били разтревожени от първоначалното състояние на президента, най-вече от падането на нивото на кислород в кръвта му, но в последствие положението се е подобрило. Вирусоносителите около Тръмп се увеличават. Поредният заразен с COVID-19 от обкръжението на президента е личният му асистент Ник Луна. Учениците в Гърция продължават да протестират с искане за повече сигурност в условията на коронавирус. Броят на окупираните училища се увеличава. Демонстрантите настояват за по-малобройни паралелки и тестове за всички. От утре започват и учителски протести. Катя Пеева за ситуацията. Неделя не е учебен ден, но и днес протестите на учениците продължават. Пред окупираните класни стаи има групи ученици, които не позволяват никой да влезе в двора на училището. Плакати навсякъде с исканията им, които предизвикаха масово затваряне на гимназии в цялата страна.
Правителството очакваше, че строгите санкции, които въведе срещу недоволните ученици, ще имат ефект. Но това не се случи. Все повече училища са под окупация. От всички страни родители и учители предупреждават властта да не допусне същата грешка и отново да използва сълзотворен газ срещу учениците, както се случи преди няколко дни. А учениците искат просто правителството да си изпълни обещанията, коментират от опозицията. Класове с 15 души, условия да спазват дистанция, безплатни предпазни маски и тест за коронавирус на всички. Преподавателите също започват от утре по часово спиране на работа срещу видеозаписите на уроците в клас. У нас заради коронавируса преди седмица университетите започнаха учебната година с смесена система на обучение, присъствена и онлайн. Проблем обаче не е формата на обучение, а недостигът на места за общежития в някои от университетите. Студентите, които не са успели да се класират за стая, ще им се наложи да плащат за квартира поне 7 пъти повече от другите. Татяна Йорданова по темата. Кандидатствах за общежитие, защото ми е важно от една страна чисто финансово. Не са ми стигнали 500 от оценката. 500 делят Христина от това да бъде студент в общежитие. Или иначе казано, тя от този процент студенти, които получават лошата новина, че ще трябва да си търсят квартира. Картината във всеки университет е различна. Някои университети не са върнали нито един студент, като например техническия във Варна, медицинския в София и югозападния в Благоевград. При тях стая има за всеки един студент. В други университети обаче, за съжаление, процентът, който виждате, е на студентите, които са останали без стая. Ние традиционно имаме недостиг за места, така че местата са заети. Все пак от 3 години на Сан-Софийския университет няма достатъчно места за всички. За първа година студентите, които нямат общежитие, са толкова малко. Има шанс ненастанените студенти да бъдат изпратени в общежитие на университет, където има свободни места. Когато няма такъв шанс обаче, студентите стигат до квартира. Но и там новините за тях тази година са по-добри, заради COVID. Но цените тази година спаднаха. Колкото и да са паднали обаче, сметките излизат поне 7 пъти по-големи от тези за общежитие. Средната цена на найема в момента във Варна за двустаен апартамент е около 450 лева. За Пловдив също горе-долу цената е като във Варна, но за Благоевград, студентски град, цената е малко по-ниска, около 350 лева. В София цената е 650 лева. И там вече пак зависи от самото търсене. Междувременно, университетите не търсят начин да увеличат базата си. С тези 100 милиона, които Министерството отпусна за общежитията, за сега се планират само ремонти. И за Христина остава друга надежда. За момента още не съм приятел и ще чакам второто класиране да видя какво ще стане. И дали ще прескочи бариерата от 500, за да стигне до собствена стая. 10 дни след мистериозното изчезване на 2-годишния Мехмет от Якоруда и последвалата щастлива развръзка, детето е спокойно и остава при семейството си. С него работят психолог и социални служители. Полиция и прокуратура продължават работата по случая. Не е изключена нито версията, че е било отвлечено, нито другата, че се е изгубило. Малкият Мехмет беше открит случайно от горския стражар Муртаза Клечов, след като беше в неизвестност 24 часа. Мехмет е щастлив с близките си, разказва неговата баба, която срещаме на улицата пред дома й. Спокойно, детето добре е, весело е, социалните идват, през ден идват, психолог идва тук пред детето, добре е, проблеми няма. И с нас работи психолог, няма опасно. Емина все още няма обяснение как малкият Мехмет изчезва за минути от двора пред къщата и къде е бил 24 часа. На 2 годинки и половина и нищо не казва. И съм благодарна на всичките екипи, които ни влезе в положение и намерихме детето. За сега не се налага детето да бъде настанявано в специализирани институции, казаха от регионалната дирекция социално подпомагане в Благоевград. От дирекция социално подпомагане в Якоруда са предложили различни социални услуги на семейството на малкия Мехмет. Към момента обаче то не се е възползвало от нито една от предложените му услуги. В Якоруда изчезването на Мехмет продължава да е сред най-коментираните теми, а хората продължават да вярват, че той е бил отвлечен. Цяла нощ беше кучета тук, историческо. Засекоха, дадоха по интернету, дадоха по телевизората, засекаха границите. То е много хубаво детенце, живо и здраво да е, че го отмакне за нула време.
През следващите дни се очаква резултатът от назначената медицинска експертиза, която да даде отговор на въпроса от какво са получени охлузванията по кръчетата на детето, които е имало при намирането му в гората над Якоруда. Днес се навършват 30 години от свалянето на петолъчката от сградата на бившия партиен дом, отскоро основна сграда на Народното събрание. Колко са били петолъчките и каква е тяхната история, разказва Вера Александрова. Червената петолъчка, символ на комунистическата идеология, е неизменна част от облика на бившия партиен дом от построяването му до началото на демократичните промени у нас. Всъщност, петолъчките са били две. Първата е поставена веднага след построяването на сградата през 1954 година и остава там до 1984. Издигала се на върха на 56 метрова кула. Те най-напред планират отделна кула, може би подобна на Кремълската, върху която да бъде поставена тази звезда. След това решават да интегрират кулата с основната сграда на партийния дом. Петолъчката е изработена в Съветския съюз. Височината е 2 метра и 80. Стъклото, от което е направена, е трислойно. Външното е рубинено червено, средното е от кристално стъкло, вътрешното от бяло. И след като 30 години е на върха на партийния дом, петолъчката е заменена с нова. Това става с решение на ЦК на БКП. Защото техническите характеристики са вече устарели, тъй като първата звезда е светела с отразена светлина, като прожектори на покривите на сградите наоколо са и осветявали. Новата петолъчка свети със собствена светлина. Устойчива е на температурните промени. От минус 27,5 до плюс 37,5 градуса и тежи 1300 кг. Вече с вътрешен източник на светлина, който разпределя поравно във всичките петолъча светлината. Първата петолъчка остава безпризорно в двора на Централната баня години наред, но вече е част от експонатите на Музея на социалистическото изкуство. На 4 октомври 1990 година в 9 часа сутринта и втората петолъчка е свалена от върха на бившия партиен дом. На нейно място вече се вее националния флаг. По онова време Илич Димитров е механик външно окачване и участва както в поставянето, така и в свалянето на втората петолъчка. Спомня си, че при монтажа й не са успели да я закрепят от първия път, защото въжето, с което хеликоптерът е носил петолъчката, е било късо. Опитват втори път с по-дълго и успяват. Беше в автомобила Шкода. Специална поставка е в карусерията. Вертолета тук се снижи, снижава се, закачваме и на петолъчката също е поставена специална, нали, рама. Според специалистите от Музея на социалистическото изкуство, след демонтажа петолъчката е била откарана в полето на село Долни Богров край София. После върната в двора на бившия партиен дом, откъдето следите й се губят. Новини от миналото. Обитателите на Акропола в Дуранкулашкото езеро са имали особен култ към лисиците, смятат учените, които продължават с проучването на древното селище. Те откриват необичайно много кости от лисици, а също и много амулети от зъби на лисици. Какво означава този култ и какви други доказателства за началото на разделението на труда намират в Дуранкулак? Вижте от Мария Чернева и Анна Андреева. Равни, широки, добре поддържани улици, просторни каменни жилища, властови център в Дворцов палат. Нямаше да е толкова странно, ако не ставаше дума за истински град от времето на първите земеделци по земите ни. Ако ви кажа, че това е най-стария акропол в континентална Европа, въобще не е пресилено. Достатъчно е да спомена, че този Дворцов палат е строен преди 7000 години. И определено не е имало от кого да взаимстват. Нито правите улици, нито планировката на града. Това е една от най-ярките характеристики на селището. Широките, правите, подредените улици. Толкова поддържани и чисти, че единствените находки от тях са няколко загубени маниста. И затова си изненада открили върху една от уличките купища черепи и кости от крайници на лисици. Според нас, самата лисица е била символ на някакъв
неизвестен нам, разбира се, култ и те са я почитали. Не случайно черепите са събирани, защото от тях са взимали зъбите, от които са си правили амулети като защита, като някаква хитрост, която да се предаде и на човека. Сградата, която проучват археолозите в момента, вероятно е била специализирана кухня, доставила е храна на околните. Ивиците от подовите замазки през столетията подсказват края й. Разбира се, последният, който е загинал при пожар, той е покрит отгоре с въглени и с пепел. Причините за пожара и загиването на къщите археолозите открият в една от каменните къщи с необичайно дебели стени. Много добре се вижда как тази стена се е сцепила на две и двете и половинки са се разсипали в двете различни посоки. Това може да се случи само когато има земен трус, който е вертикален. Но не земетресението сложи край на този древен град. Били са климатичните промени станали причина Черно море да нахлуе навътре в сушата и водата да скрие голяма част от тяхната история. Какво се ражда заедно с цивилизацията и други интересни подробности от проучванията на Доран Кулак, гледайте утре в сутрешния ни блок. На Световния ден за защита на животните една изложба напомня за проблема с бездомните и изоставени кучета и котки. Експозицията в градската градина е част от кампанията «Осинови ме». Това е Шерлок, изоставан, намерен и осиновен. Не е такава обаче съдбата на повечето негови събрати от улицата. COVID-ситуацията също промени картината. Много хора са принудени да изоставят своите любимци. За щастие расте и броят на осиновените улични обитатели. Времето прекарано в къщи по-продължително време и така в изолация някак си накара хората да осъзнаят, че имат нужда от приятел. Имат нужда от приятел дори всяка част на деня в ежедневието и като че ли това допринесе за по-висок брой осиновени животни. 13 български и чуждестранни фотографи представят своята гледна точка в изложбата «Животът на бездомните животни». Някои от фотосите ни връщат назад във времето, преди две десетилетия и бума на уличните котки и кучета. Ние отново обръщаме внимание върху това, че на улицата сред нас има много красиви, прекрасни животни, които заслужават дом, заслужават по-добро отношение и заслужават да имат съдбата на всеки един домашен любимец. QR-код води към страницата на Международната организация за защита на животните Четири лапи. В последните 10 години са помогнали на над 40 000 кучета и котки да бъдат излекувани и да намерят своя дом. Ще поскъпне ли токът за малките фирми, които от 1 октомври трябваше да излязат на свободния електроенергиен пазар? Колко от тях успяха да спазят срока и какво се случва с останалите, които останаха на регулирани от КЕВР цени? Кога домакинствата ще сменят ЧЕЗ, EVN и Енергопрос търговци, които ще им доставят ток от борсата? Николай Минков събра отговори на тези въпроси в рубриката След новините. Добър вечер, Ники! Добър вечер към фактите. Едва 20% от всички близо 300 000 малки фирми смениха досегашните ЕРП-та с търговци на ток и от първи този месец вече са на свободния електроенергиен пазар. За всички останали 80% законодателят е предвидил 9-месечен гратисен период, в който те служебно ще бъдат на свободния пазар, но ще се снабдяват досегашните си доставчици ЧЕЗ, EVN и Енергопро, чрез така наречените типови договори, а цените ще бъдат близки до тези на цените на регулираният пазар, от който всички битови абонати се снабдяваме. Какво се случва с тях обаче в началото на лятото, ако все още те не са избрали свой нов доставчик? Тогава тяхната цена ще скочи драстично, тъй като преминават на така наречените доставчици от последна инстанция. А иначе за бита е предвидено излизането на свободния пазар на 1 юли следващата година. Подробностите след новините. Тема на Николай Минков в След новините. Важното от деня следете и на сайта ни BNT News.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Приятна вечер! Приятна вечер!